Ден 17 сме. За него трябва да кажем няколко думи. Числото 17 е едно такова просто число. На нищо не са дели. И трябва да видим и как всъщност можем да го използваме. Единственото, което съм намерил за сега учителя да говори, че то е число на смирението, за което Гале говори. Древните гностични текстове дават стихове, които съм ги подредил и надписал. Съкрушено сърце и извисяване. Тоест започваме от съкрушено сърце и оттам се извисяваме. Когато животът иска прекалено от мен, Бог тогава се оказва най-близо до мен. Сърцето, потънало в объркване и скръп, копнее към Бог, а на света обръща гръб. От Бога идват свежи идеи и вдъхновение, светлина, разбиране, свобода и хармония. И само от Него ще получим утеха и покой. Тъй съветвам съкрушените, загубили устой. Отхвърлете ненужните си страдания. Усетете близостта на Божията любов. Отдайте се на чудното му присъствие и ще получите небесното извисяване. Нашата задача е да се обърнем към Бога. Само Той ще ни разбере и ще ни отговори. Ще ни освободи от човешките бъркотии и ще ни повдигне към небесно извисяване. Каза се тук и аз ще го повторя. Обръщаме се към Бог, но контакта ни не е пряк. Ако Той се чуе в горните селения, те ще изпратят съответните помощници, които да отговорят на нашата молитва. Затова съм писал и в книгата ми «Любов и еволюция» скръпта като негативен аспект, а позитивният аспект е копнежът към Бог. Когато се подменят тези карти, ние получаваме отгоре едно благословение. Упражнение номер 17 е квадрат. И тук трябва да кажа, след зареждането с предните три упражнения, 14, 15 и 16, това са аум, мисли и изгрява слънцето. Те са ни повдигнали в висини, но с номер 17 слизаме за матура на физическото поле. Тоест, трябва на физическото поле да разрешим проблемите и негативните вибрации. Физическият свят в дървото на живота е представен от най-сгъстената сфера, Малкут, която поема най-долната сфера, ще я показваш ли, поема вибрациите на всички други сефири. Има схема горе за тебе. Там, значи, на Малкут, материята и земята се символизират от фигурата квадрат. Там действат четири стихии, затова е оформена в четири цвята. Може да видите там, нямам я показалката, там Малкут, долу е в четири цвята.
Червено, зелено, синьо и жълто. Това са цветовете на четирите елемента, на четири гъстоти, различни гъстоти на материята. Твърдо, течно, газово и огнено. Това е матрицата, от която земният човек е хванат и от която трябва да се освободи. Затова трябва да овладее духовете на тези елементи. Тези елементи си имат духове. Да се намалива шрифта. Нека да ги наречем гноми. Гномите са духчетата на материалния свят. Ундини. Ундинките са душите на водата. Силфи. Те летят като тези морските кончета на въздуха. И саламандри са духовете на огъня. Ще покажа тяхното изобразяване. Знаем, астролозите ще кажат веднага, че квадратът астрологично е знак на противоречие. Но от друга страна знаем, че най-устойчивите конструкции на Земята, кои са те? Египетските пирамиди. От тях пише в книгата на мъртвите и времето дори се страхува. Те траят над времето. Та те са издигнати върху квадратна основа. Най-стабилен е квадрата. И ние така трябва да изградим квадрат като основа на живота си, за да издържа той на житейските бури. За да пазим равновесие, да не залитаме при тези бури, при изпитанията на кармата, ни трябват силни добродетели. Всяка сефира, всяка стихия, всеки елемент си има добродетел. Които нямат добродетелните свойства на елементите, не могат да владеят стихийните духове. Не може да се издигнем нагоре. Например, който не може да управлява своите страсти, изгаря в пламъците на игрите на саламандрите. Няма нужда от коментар. Който се бои от водата, не може да повелява на ундините и става тяхна играчка. А който проявява алчност и корис, не може да управлява гномите. Те не обичат егоизма. Затова, преди да бъде посветен, кандидатът е обучаван за победа над материята срещу страх из разни мрачни пещери, не вижда входове и изходи, трябва да победи клаустрофобията си. Преплува с открита лодка тайствено море или стръмен поток с водовъртежи. С открита лодка. При посвещаване в огън, кандидата скачал през огнен пръстен. Нали, както се кара по цирковите, кой? Лъвовете ли беше? Да скачат през огнен пръстен, защото те са огън. А при посвещаване с въздух висял на един голям пръстен над пропаст или се катерял по тясна пътечка над тази пропаст. Трябва чувството за страх да отпадне. И така, когато издържи тези четири изпита, говоря за египетските мистерии, той се явява на матурата и вече имал познание. Саламандрите се управляват със спокойствие на огъня. Колкото повече се пищим, толкова повече те ни горят. Ундинките с твърдост, понеже водата е мек елемент. Силфите с постоянство,
понеже са много подвижни, леко хвъркати, а гномите са щедрост. Нещо им се подарява за ядене обикновено, като торта, да кажем. Трябва да са до края, Галя, като работиш, си намалила шрифта. До тук трябва да бъде. Квадрат. Казах, че има школа, която рисува фигурите, числата. И тук има такъв завет. Слей се с природата и празнувай живота. Виждаме го квадрата. Квадрат в квадрат, квадрат в квадрат. И е ограден, разбира се, с окръжност. Това показва, че тази школа е от Бялото братство. Да видим сега особеностите. Казах, че е на последната сефира, десетата, малкут. Ето ги четирите цвята се виждат. И се вижда, че тук царува квадрата, който може да бъде порта към духовния свят. Не знаем френски, не знаем иврит, но тук горе пиши Малкут, знаем и какво е. Адонай Мелек. Така, също Ориел и Сандалфон. Галя каза, едното е материята, другото е земята. Ишим, така. А горе се вижда ангела, архангела, който слиза, чува се отгоре, нали? Слиза над земята, за да я овладее. Сандалфон. Ето ги изобразяване в окултните школи на четирите същества, които вижда се саламандъра, как е огнен такъв един, сложил съм и астрологичните знаци до тях да се запомнят. На въздуха са силфите. Огъня и въздуха са с триъгълници нагоре. Докато водата, русалки казваме в нашия език, но става въпрос за същите същества. И гномчетата, маничките, те са по една педа, ги дават в приказките. И когато се медитира в гората, под някои камъчета, зад някои дръвчета, надничат. Това го виждаме с астралното си тяло. Водата и земята са с триъгълници надолу с чертичка. Така се означават. Казах, че добродетели трябва да се изработят. За да се изработят тези добродетели, трябва да се обърнем за помощ към архангелите на четирите посоки. Учителя казва, ако се намирате в затвор и трябва не само ви да излезете, но да изведете и вашите сестри, ще ви кажа как да се отървете. Завъртете ключовете. Ето мага как говори. На изток е ключът на вашия дух, великият лечител, архангел Рафаел. Занимава се с въздуха. На запад е душата ви, великият извор на прозрение, архангел Габриел. Той работи с водата. На север е вашият ум, великият източник на учението, архангел Уриел, земята. На юг е вашето сърце, великият източник на закрила, огъня, архангел Михаел.
С тези познания вече ние можем да правим и утвърждение, или както беше казано, евокация ли беше? Евокация, призоваване на тези архангели. Учителя, мисля, 26-та година на Рила ги кара така да се раздалечат на поняколко метра и да се въртят по четирите посоки, където обърнати на изток ще призовем. Понеже е призоваване, може да ще го пуснем и някога да запис, за да чуете в бота как ги призовават. Ние сме се въртяли с Галя в бота, призовавайки го. Рахфаел. Ние работим с Ел. Църквата работи с Ил. И има забележка тук, че не ги казваме правилно. Ел е Бог на целия изток. И формулата тук е да се възцари Божията правда и да изчезне всяка неправда от живота ни. Рафаел. На север викаме Уриел. Да се възцари Божията истина във всички прояви на живота ни и да изчезне всяко робство от душите ни, понеже истината дава свобода. На запад Габриел. Да се възцари Божията мъдрост в живота ни, да се разпръснат всички лоши мисли в света. Това е утвърждение, нали? Така да бъде. На юг Михаел. Да се възцари добродетелта и да изчезне злото от нашия път. Правили сме го, когато имаме съответна площ и самишленици, да не са такива, които да се чудят какво правим и дали учителя ги е казал. Формулица на учителя. Отново на изток. Елохим. Да царува и да се слави Господ в цялата своя любов, мъдрост, истина. И да свършим всичко за славата Божия на земята. Една част от това се дава в неделна беседа 15 януари 22 година. Защо твоите ученици ядат и пият? Така се нарича беседата. Значи добродетелите, с тези добродетели ние вече ги призоваваме. Ако имаме добродетелта, архангела трябва да се яви, както каза Галя, чрез нас да работи. Той не е наш слуга, ние сме негови слуги. Упражнението квадрат всъщност играещите символично се обръщат последователно към четирите посоки на света. Самото упражнение, всъщност, ние правим същото. И освен това, на всяка втора крачка, ние правим кръста. Все кръст и квадрат, които показват земята, малкут, на кабалистичния език. Тълкуване на упражнение 17. Казах, учителя го нарича число на милосърдието. Значи, може да си добавите към предната лекция, че 17 е число на милосърдието. Квадратът се изобразява и като кръст, който правим на втора крачка, това го казах, движат се в квадрат, сменя 4 пъти посоката на своето движение, на ъгъл 90 градуса.
Този ъгъл показва противоречията, които трябва да разрешим на Земята. По четирите посоки. Два пъти го обикаляме, мислим как да го приложим и как да се освободим от матрицата. Тук трябва да кажа, че тройката упражнение мисли аум и изгрява слънцето, това са 14, 15 и 16, се проектират долу на земята, казах, в следващите три упражнения. Квадрат, как беше то? Красота и подвижност. Трите имат проекция. Учителя ги е кодирал с тайни, които едва сега ние ги разкриваме. Учителят казва още, че квадратът показва четирите свята. Физически, астрален, умствен и причинен. По кабалистичния език това се казва Асия, Ейцира, Брия и Ацилут. Четирите свята. Ученикът трябва да ги премине. Дал е формулата, учителя. Ние знаем, ученикът трябва да има сърце чисто като кристал, ум светъл като слънцето, душа обширна като вселената, дух мощен като Бога и на Галя предния урок беше как да станем едно с Бога. Значи последната стъпка на ученика е да стане едно с Бога, с Кетя. Движенията се движат в две равнини. Едната е хоризонтална, над гърдите, вижда се, и в вертикална, пред лицето. В първия случай краката се движат на място. На място, тая пред десния, винаги се почва с десния. После с левия и няма еволюция. Движим се на място. Във второто движение, те тръгват напред. Тогава се получава вдъхновение отгоре. Знаем девиза на бялото братство – напред и нагоре. Изходното положение, играчите са един за друг, с лице към центъра, краката са прибрани, ръцете са свити пред гърдите, дланите надолу с допрени пръсти. И казах, първото движение на място, четири крачки с десен крак, на пръсти, пръстите докосват земята и обратно, после с ляв, а ръцете се отварят хоризонтално в страни, с долани надолу и се прибират на гърди. Нещо, което кажи. Въпрос. Крака, на който стоим, за да изнесем другия с ръце в страни, трябва ли да остане прав, защото много от играещите се сгъват крака и изнасят колкото се може другия на страни. Трябва да бъде опънат. Опънат трябва да бъде крака. Тези кривенията и гърбици, дето се правят, на пръв поглед упражненията са много прости и се мъчат повече да се раздвижат, правят и не телевизионни такива огънати фигури, нали, което не е. Също така искам да обърна внимание на един принцип, който лектора, брата Цигулара, музиканта, който говореше на лозито преди две седмици, каза, няма значение десен или ляв крак. Принципа, който се забравя, е, че при отваряне десния крак е напред. С него се започва и тук може да го видите. Отваряне на крака и ръцете са настрани. Това беше първата фигура. Второто движение. Казах 8 крачки напред, ръцете се издигат с вертикални длани като корона над главата. Ето е короната. Кетер.
отварят се в дъги, слизат до височината на раменете. При седмата стъпка десният крак стъпва по новия перпендикуляр, наляво и левия крак го догонва. Това го знаете, затова няма да го разглеждаме. Само, че някои хора не знаят, че трябва ръцете да бъдат така. Значи отварям и ръцете, като тръгваме ми напред, обаче не ги отварям и пред нас точно, ама малко по-нагоре. По-нагоре, да. Така ги отварям. Всички ги отварям и те пред нас. Това е когато е първото упражнение. Настрани, на място като сме. Но тръгваме, казах, девиза е напред и нагоре. Това гони ми. Така. На височината на раменете. Да. Затова съм намерил фигури. Не така на гърдите, а на раменете. Длани навънка. Точно като чистачка. Да, като чистачка, добре. А някой си продължава ръцете както и да си ги мята. А трябва дланите да бъдат така. Да. Така. Следващите движения. Трето и четвърто. Пето и шесто, седмо и осмо, всичко се повтаря. 64 такта са за веднъж двете обиколки. Повтаря се цялото, стават 128 такта. Все са кабалистични числа, точно си отговарят. Единия квадрат има 64. 64 е равно на 4 на степен 3. Двойното, двата квадрата, имат 128 такта, което е 2 пъти по 4 на 3. Четворката е много важна, тъй като ние правим и дишане. Учителя казва още първите години, че братята нямат необходимата воля и трябва да работят с числото 4. И дава упражнение, в които се изпълнява четворката и с тяхното дишане се увеличава тяхната воля. Той казва, не желязна воля, не камена, диамантяна воля трябва да бъде да изработите. Тази воля е необходима на земята за справяне с проблемите на квадрата. Михаил Иванов дава дихателни упражнения за работа с четирите стихии, независимо от паневритмията, в пропорция 4, 16, 8. И когато те напреднат, следващата година увеличава. 8, 32, 16. Значи, броят така и по този начин се разширява гръдния кош и се гонят болестите. В Индия, като отидем, там се използва мантрата Ом Мани Падме Хум. Ом Мани Падме Хум има различни тоналности, но с тази мантра 100 годишните млади старци преодоляват 70-80 км на ден, без да се уморяват. Ом Мани Падме Хум, Ом Мани Падме Хум. Това го повтарят, то минава подсъзнателно. Те вече не чувстват, че го повтарят, но се движат с тези крачки, без да се спъват в препятствията. Кажи. Да, и човек се движи като автомат, да, така, да. Нали? И нямаш лоши мисли, докато се движиш в автомата. Така. Мога ли да кажа нещо? Да. Аз наскоро я качих. Ом означава щедрост и да. Причиства егото и гордостта. Да. Ма, морал и причиства завистта и страстта от развлечение. Ни, търпение. И причиства страстта и желанията. Пад и трудолюбие. И предчиства невежество и предразсъдъци. Ме и себеотресание. Предчиства нищетата и
желанието за притежание. Хум и мъдрост и пречиства агресията и омразата. Чудесно, значи, само че казах, че има различни тоналности. Ом мани падме ху. Така се пее за медитация, нали? А другото е за вървение, за крачене. Винаги са тези свещени срички, които ги дават братята на изток. Края на упражнението го показах. Така, много грешки се правят при тези квадрати и тук ползвам една брошурка на Людмила Червенкова. Не я наричам сестра, понеже тя е към физкултурното. Оттам дойде. Но тя дава точни правила как да се изпълнява квадрата, за да не правим някакви различни фигури, които тук ги е направила. И тези фигури не го правят кръга точен, а става един назъбен, много грозен. Грозен, като се гледа отгоре. Затова учителя казва, искате да се снимате, ама не можете да се видите отгоре. Единия надясно, другия наляво, това не е кръг и това не е квадрат. Значи, когато го правим квадрата, добре е да помним земята точно на кое място, от кое място тръгваме. Четири крачки към центъра, четири наляво, винаги наляво, и пак наляво, и пак наляво. И като направим квадрата, трябва да се върнем в началната точка. Иначе не правим квадрат, правим и нещо друго. И за това съм написал да не се придвижваме напред, защото се измества. Квадрата да е квадрат, 7 крачки плюс една за прибиране. Втория квадрат да бъде точно върху първия. И кръгът да си остане кръг, да се запазва диаметъра му. Обикновено се разтваря кръга. Нали? И се чудим защо се разтваря. Това е защото на излизане от центъра инстинктивно правиме по-големи крачки. И трябва дълго да се тренира, макар че го виждаме, че е просто упражнението, за да се отучим от това да не увеличаваме диаметъра, после се приближаваме, отдалечаваме, това не е така планирано в паневритмията. Ето ги сега фигурите, вече снимки. Първа и втора, значи от място, десен крак. Трета фигура е с ляв крак, същото. А четвърта и пета са вече с вертикалните кръгове. Мисля, че това стана ясно. Мажорни и минорни тоналности. Мажорните тоналности повдигат душата към духовния свят. Казах, това са предните три упражнения 14, 15, 16. Изгряват слънцето. Следват три в ми минор и си минор. Квадрат, красота, подвижност. Това показва слизане на физически план, където казах очакване матура. Горните три упражнения се проектират в долните три. Може да ги изследвате. Упражнението квадрат звучи в тоналност ми минор. Това е жълтия цвят. Единственото упражнение в жълт цвят. Знаем, упражненията са подредени в цветовете на дъгата. В жълтия цвят е само това. Трета чакра, манипура, виждаме слънчевия сплит. Галя, показа едни чакри, тук съм ги направил по-малки, покажи го, Галя. Слънчевия сплит манипура. Какво тази чакра енергизира симпатичната нервна система,
емоциите, усилва самоконтрола, които са необходими тук, води към трансформация и безсмъртие. Поддържаща мантра РАМ. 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 Как? Какво посвещение му дава Бабаджи в Индия на Михаил? ОМ РАМ. Виждаме, сричките се повтарят. ОМ РАМ. ОМ РАМ. Майкъл. Михаил. Айванов. Важно е, като ходим по квадрата, мисля да го обграждаме с кръг, а не квадрата да сме вътре в него и той да ни контролира. Защото бялата ложа огражда своите фигури. С тези обяснения вече можем, да, детската паневритмия така е илюстрирала това упражнение, ами да помолим Богомил да го изпеем. Сега аз няма да си пускам апаратчето, дето го готвих толкова с време. Том? Тръгна се, нищо. Имаме жива музика. Свето грей, трепти зората от живот и любов. Трепти зората, грей на лабрилянтени лъчи. Всичко днес пей, всичко днес отколасно пей. За Божи ден, за нови светъл Божи ден, за радост нова, що в сърцата ни безпирно лей. Всичко днес пей, всичко днес сладко гласно пей. За Божи ден, за нови светъл Божи ден, за радост нова, що в сърцата ни безпирно лей. До тук. Интересно беше той повторение на по-висока гама. Октава, да. Добре. Да, добре. Не знаех, че ще го повтаряш. Значи, като гледаме текста, горните три реда, благодарение на тях, по смисъл текста, горните три реда, следствието е това долу, което се повтаря. Тоест, благодарение на слънцето, което раздава живот, любов, зората, която грее в брилянтени лъчи, зората е по-силна върху нашата седма чакра с праната. В резултат всичко започва да пее сладкогласно за новия ден. Така разрешаваме унинието в това, че правим квадрат, нали, вдигаме нашето съзнание. Толкова по това упражнение. Започваме новия труд на ОМ РАМ Михаил Айванов. Ще покажем, когато изучаваме буквите, как точно тези букви, като се съберат, какво се дава, откъдето се вижда, че му е дадено име на посветен. Та, предния път беше казано, че
сме подчинени на космичния морал и даде един обет брат Михаил да прави кандидат ученика. Аз решавам от днес нататък да посветя всички средства, които Бог ми е дал, в служба на един велик идеал, в служба на великото всемирно бяло братство, за да се въдвори Царството Божие на земята. Тук се вижда за какво работи брат Михаил, за какво е изпратен той във Франция. Останалите хули срещу него са от страна на черното братство. Първата беседа от тази книга се нарича „Каквото посеете, това и ще пожените“. В кавички е направено, защото е цитат библейски и за него именно върху това посвещава беседата си брат Михаил. И тук е пояснено отдолу: за да поженем добро, трябва да посеем добро. Това е мотива на тази беседа. Вижда се и сеятеля. Там е друга притча, къде трябва семето да се сее, нали, там се определят няколко вида хора, но това е друга така история. Ако се спомните, скъпи брати и сестри, вчера, не се знае кога е това вчера, след като е първа беседа, вчера ви казах няколко думи за това какво означава от психологична гледна точка да си в съзвучие с някого. Когато ваш приятел ви говори, а вие го слушате, за да го разберете, трябва да вибрирате в унисон с него. От психологията на Успенски знаем, че не можеш да разбереш човека, ако не завибрираш с твоята вибрация, с неговата. Да разбираш едно същество означава да вибрираш в унисон с него. Ето определението за разбиране. Макар че учителя тук дава една забележка, не можете да разберете този, когото не обичате. Значи любовта дава контакта и хармонията и съзвучието, за което той тук говори. За да хванете дадено предаване, трябва да уловите определена вълнова частота. По същия начин, за да уловите нечии мисли, чувства, думи, трябва да се настроите на същата дължина на вълната, като на онзи, който ги излъчва. Ако не разбирате някого, това е защото не знаете как или не искате да вибрирате в унисон с него. Вие сте или над, или под неговото ниво на съзнание. Когато го разбирате обаче, това означава, че поне за миг сте влезли в неговия частотен диапазон. Успенски казва: не може да го разбираме и да не сме съгласни с него. Значи влизаме на неговата вълна. Това е тайната на разбиране. Разбирането е един вид влизане в съзвучие с даден предмет или същество. В действителност тук би трябвало да се внесат няколко уточнения. Когато някой говори, вие го слушате, една част от вас трябва да влезе в съзвучие с него, за да можете да чувате думите му и да схващате смисъла й. Друга част обаче не е длъжна непременно да е в съзвучие с него. Това, че слушате някого и че се стараете да го разберете,
не означава, че сте на едно мнение. Може да сте се настроили да го слушате, да го разбирате, без да сте съзвучни с онова, което казва. Ако обаче не само надавате ухо, но освен това сте и съгласни и участвате с цялото си същество в онова, което той говори, в този момент вие сте в двойно съзвучие с него. Тук съм показал пак от американските школи, публикувал съм ги в брошурата «Принципи и традиции в Бялото братство», 19-та година. В помощ на това, което говоря, музикалното упражнение слушам. Слушам, шам, шам. Така се настроиваме с повторението. И да бих те слушал. Ако бих те слушал, доброто щеше в мен да се прояви. Ето, виждате синхрона със звучието. И тук физическият закон вадя два плюса. Не могат. Единият като говори, другият трябва да слуша. И двамата като говорят, както гледаме по телевизията, никой никого не разбира. Всеки си върти една грамофонна плоча. Тежко е горко на зрителите, на слушателите. Има отблъскване. Да спориш с него, да му натриеш носа, един е бил червен, другия е бил син и така нататък. Гледаме ги от най-високото ниво на нашата социална държава до най-ниското. Все това гледаме. Тук се казва принципа. Предаване, приемане. Значи левия, който е плюс, той е катод, той излъчва словото. За да го приеме слушателя, той трябва да се изпразни от главата и не само да е изпразнил, ами да е в минус. За да може минуса да поглъща като гъба съдържанието на това, което се говори. Това е едното изискване. И другото тук положение, за което говори Михаил, е пак библейския пример за Марта и Мария. Голям празник, идва посветение Спасителя в нашия дом. Мария се безпокои, ходи се, носи някакви... Марта. Носи непрекъснато шета. Има и ученици отзад, тук съм ги отрязал, за да сложим ударението. А Мария е седнала, гледа го и попива всяка негова дума. И Марта казва, не може ли да й кажеш, само аз ли ще шетам, нека и тя да дойде да понесе нещо. И той тогава й казва, Марта, Марта, ти се грижиш и безпокоиш за много неща. Но едно е потребно. А Мария избра добрата част, която не ще се отнеми от нея. Това го дава доктор Лука, 10 глава, 41-42 стих. За това е тази картинка. Та, това е пример, когато поглъщаш всичко двойно съзвучие. Имаше на изгрева една сестра, за която ми говориха, как седи в център на салона, учителя когато влиза, от този момент, докато той се излезе, час и половина, тя е сфинкс, тя е мумия, тя е статуя. Да я буташ, да я местиш, да искаш да излезеш, тя не помръдва, не чувства, не вижда никого. Абсолютна концентрация. Така е слушала. Човешкото същество се състои от определен брой органи, чието вибрации са различни. Някакви една картинка с органите и всеки орган си има собствена вибрация.
Това учителя го говори, когато обяснява принципите на паневритмията. Дължините на вълните на сърцето, на мозъка, черния дроб, стомаха, далака и така нататък са различни. Да, но организма ги обединява всички. А мисълта, тъй да се каже мозъкът, макар че не е едно и също, е отражение на поведението на всички клетки, с което се дава израз на волята, желанията, прищевките, болките, страданията. Именно мозъчните клетки, няколко милиарда на брой, в неделната беседа учителя каза тази цифра, са подготвени да бъдат говорители на целия индивид. Другите клетки също говорят. Те обясняват, изискват, но им липсва инструмента. Една уста, която да им дава възможност другите да ги разбират и следователно именно и само мозъкът е този, който е натоварен с задачата да изразява волята, впечатление, влеченията, потребностите на цялото това население, което представлява човешкия организъм. Ала не мислете, че понеже мозъкът е интелигентен, понеже е способен да накара езика да говори, очите да се въртят, носът да мърда, от това следва, че той е единственият, който умее да се изразява. Не. В човека всичко говори. Това се нарича в окултните школи езика на тялото. Всичко говори, дори имаше една серия филми, при които се правеше един специалист, 20 души, един от тях е престъпник, той почва да говори, а думите му са тестове, по това как реагират, как се кръстосват краката, ръцете, главите, той казваше ето този е. Нали, човек. Езикът на тялото говори. Но за сега мозъкът е този, на когото е възложена мисията да изразява всички други органи. И то не целия мозък, а само няколко клетки в средата на челото, така нареченото трето око. Останалите клетки имат други функции. Всички тези органи, от които е съставен човека, рядко са в съзвучие едни с други. Това, което желае стомаха, сърцето не го иска. Или пък онова, което сърцето желае, мозъкът го отказва. Разбирайте ума. Човешкото същество не е добре акордирано. То често е обхванато от конфликти, разкъсвани от противоречиви мнения и страсти и затова е нещастно. И тук цитирам две страници от книгата на Успенски «Психология на човешките еволюционни възможности». Успях да купя последната от антикваря. Той каза, че добре е вече да издадем и наново, ако има желаещи да работят, защото нашия екип нещо закъсва. Та, в действителност няма никакво единство, повтаря тук Михаил, няма контролиращ център, няма постоянно аз или себе. И тук се казва, че става дума за човек номер едно, две или три. Ще ги видим и, пак ще ги видим и. Такава е общата картина на човека. Той е създаден с хармонични азове. Всяко квадратче тук е един аз. И всеки аз мисли, че той е най-важният. Всяка мисъл, всяко чувство, усещане, възприятие, желание, искане, неискане, обич, ненавист представлява някакво аз. Тези аз не са свързани, не са координирани ни с други по никакъв начин. Всяко от тях е зависимо от измененията на външните обстоятелства,
от промяната на впечатленията, следват едно след друго, после си групират, правят си коалиции. Коалициите почват да се борят. Не съм ги сложил тук. Картините едни с други и всъщност това е много добре познато в човешкото общество. Всеки от тези азове представлява във всеки даден момент незначителна част от нашия мозък, ум, интелект. Но всеки се смята представител на цялото. Когато човек казва аз, това звучи така, сякаш той има предвид целия себе си. Но всъщност, даже когато той мисли, че има това в предвид, става дума за една преходна мисъл, преходно настроение, преходно желание. След това той съвсем е забравил на него и със същата убеденост защитава съвсем противоположна теза. И затова в семейния живот има такова нещо. Жената иска нещо, което мъже изпълнил, ама изпълнил това, което тя го искала вчера. И казва, ама вчера самата ти ми каза това да направи и аз го направих сега. Какво искаш? А пък днеска пък самата аз искам да направиш пък нещо друго. Менят се настроенията, нали, и бяга мъжа да изпълнява желанията. Та, в повечето случаи азовете се сменят и зависят от обстоятелствата. Една част се стреми към добротата, светлината, честността, друга го тласка към жестокост, мрак и насилие. Когато свикнем да се наблюдаваме, ние трябва да следим промяната на нашите азове. Например, Галя може да бъде свидетел, да каже, вечер аз си приготвям едни дрешки да си облека. Късно вечер, нали, сутринта, да не губя време. Когато стана обаче, имам друго съзнание, викам не тез и обличам други дрехи. Ето смяна на азовете. Или вечер едно ми се иска, сутрин друго ми се иска. Всеки час, нали? Аз говоря аде за ден. Какво да правим сега с тези разнородни противоречиви наклонности и влечения? Благодарение точно на тези няколко мозъчни клетки, които са будни и разумни, трябва да открием начина, по който да овладеем, обуздаем, опитомим, укротим и най-вече да убедим всички останали, за да могат всички заедно да основат една единствена държава, устойчива във времето. А не множество държавици, множество дребни княжества, които воюват помежду си, позната история. Точно в това отношение историята ще ни послужи за пример. Кое княжество да управлява? Нали? Затова сме паднали под робство, защото Виденското кралство едно мисли, Добруджанското друго мисли, кой по-важен, и си харчат енергията да се бият едно с друго, а врагът пристига. Преди няколко века всяка държава е била разделена на херцогства, княжества, малки царства, които са намирали в постоянна война. Докато един ден, разбира се, на някои места по-бързо, другаде по-бавно, благодарение на едно разширяване на съзнанието, те започнали да се разбират по-добре и да се обединяват. В завета на учителя, какво се казва? Душа обширна като Вселената. Когато това стане, тогава няма много княжества да се бие. По същия начин един ден в човешкия мозък трябва да се появи една светлина, една разумност, един цар, който да вземе властта и да успее да убеди клетките на всички органи, че трябва да поставят интересите на цялото на първо място и да станат истински могъщи, богати,
и необходимо всички да бъдат обединени. Тук използвам долу дървото, долната част на интересува, понеже ние сме в личността си. Казахме, че там човек се ражда. Човек номер едно, човек номер две, човек номер три, казва Успенски. Учителя ги нарича старозаветен, новозаветен и праведен. Човек се ражда с един от тези центрове, доминираш. Другите са по-слаби. И учителя казва, че преди да станем ученици, да се пишем негови ученици, трябва да изравним този триъгълник. Та тук показваме от Малкут към Нецах е физическия човек, там са действия. Най-напред действия и после мисли. Нали? Човек номер 3, интелектуалец, много мисли, обаче другите му емоциите му и делата му не са в крак. И посредата човек номер 2, емоционален, много чувства, малко мисли, нали, отново всичко това са шизоидни типове. И трябва да се изравни този триъгълник, за да може да намерим начин да се издигнем към Тиферет, т.е. към Христовото съзнание, за което се пита Одеве, там е човек номер 4. Човек номер 4, казва Успенски, не се ражда. Той е продукт на школова култура. 27-ма година учителя държи няколко лекции на тази тема. Старозаветните, новозаветните, праведните, учениците, дава много характеристики, за да разберем, срещайки се с един човек, той от кои е, кое му е силната страна, кое му е слабата и след това, ако можем, да му помогнем, а не да използваме слабите му страни. Та, това е човек номер 4, там е вече школата работи. Трябва интересите на цялото да са на първо място. Болестта е най-голямото доказателство, че в човешкия организъм царува анархия и раздор, и светлината и разумността все още не са проникнали във всеки орган и клетка. Поради своето невежество, човек е допуснал безредието да се настани в него. Но занапред, за благото на цялото, цялото е термин на учителя, цялото, той трябва да наложи волята на всички свои поданици, да въдвори дисциплина и с помощта на определени методи да съумее, да хармонизира клетките, да вибрират те в унисон. Така всички органи ще му се подчинят мъдро и интелигентно, ще работят заедно с любов и ще има само радост и изобилие. Хората обаче никога не ще могат да постигнат това състояние на хармония в един свят, в който царува философия на безредието. Ето, така трябва да бъдат всички клетки, всичко да бъде в хармония. На Земята трябва да се намери такова място, където да се развие философията на хармонията. Сейфът. Там е било така. И там, след като сме проникнали дълбоко във всички тези велики истини, да работим върху себе си. Тази работа е най-хубавото нещо, което съществува. Никоя друга дейност в света не може да надмине тази на човека, който полага усилие да въдвори в себе си хармония, ред, красота, за да се слее в едно с космичната разумност. Всички хора упражняват някаква професия, което е много хубаво и необходимо, защото трябва да се посрещат нуждите,
Те обаче са изоставили най-хубавата дейност, която съществува – работата върху себе си, при която във всички свои клетки, чак до атоми и електроните, изпращаме този лъч на хармония, който ще накара всички частици в нас да трябва да има, завибрират в унисон, в съзвучие с една божествена идея и така ден и нощ постоянно ще излъчваме към целия си организъм убеждението, че единственото, от което се нуждаем, е тази хармония. За моменти всеки индивид, всяка личност усеща хармонията, но много бързо я губи поради това, че няма ограда. Учителя формулите ги дава за огради и вечер преди лягане, и сутрин след ставане, за да те отблъскват негативните мисли на други хора или на враговете вътре в него. Как да накараме хората да осъзнаят, да разберат тези истини, за чието съществуване те дори не подозират? В миналото те са били съвършено ясни и очевидни за всички мъдреци, които са умели да наблюдават живота. Тъй като живеели много дълго на земята, има такива истории, и имената им се знаят, и така имали възможност да проверят великите закони в съответствие с които работи природата. От своите наблюдения мъдреците извлекли един закон, една истина, на която искам да наблегна. И ако днес положите усилия да ме разберете, ще станете непоклатими и ще устоявате на всички хаотични и всяващи безпорядък философии, които са на път да се разпространят из целия свят. Може ли да бъднеш вратата? Този закон, който космичната разумност ни е дала, ще го открием там, където никой не го търси. Където философиите и религиозните хора са забравили да гледат в природата и по-специално в земеделието. Да, земеделците знаят, че ако засадят смокиново дърво, няма да търсят от него грозди, а смокини, и няма да търсят круши от ябълково дърво. Ето, това е най-великият морален закон. Човек жени от това, което е посял или засадил. И тъй, земеделците са били първите хора на морала. Те са забелязали, че разумността, която действа в природата, е наложила строг, неизменен закон. След това наблюдавали живота, поведението, постъпките на хората и установили, че законите на земеделието са валидни и там. Човек не може да пожени нищо друго, освен онова, което е посял. Това означава, че ако сте водени от жестокост, егоизъм, насилие, рано или късно този егоизъм и жестокост и насилие ще се стоварят обратно върху вас. Същото и при закона на ехото, закона на ответа. В книгата на същия автор, книга на Божествената магия, се дава закона на ответа. В училище сме ги гледали тези неща, чудили сме се, значи висят топките, опрени една до друга. Когато се отдалечи едната и се пусне, тя удря първата, те продължават да ни мърдат, само последната се отклонява и то на същия ъгъл, на който е била първата топка. Какво става след това? След това тя се връща, удря последната топка и пак отново се задвижва първата. И така гледаме едно движение, което бързахме да го наречем перпетум мобиле, обаче постепенно това са
притихващи. Това означава, че настоящите ни проблеми и нещастия проистичат от грешките, които сме извършили в миналото или дори в предишните прераждания. Сега само понасяме последиците от ответа. Който има време да изучи и изследва нещата, ще се убеди в истинността на този закон, казва брат Михаил. Моралът не е човешко изобретение, скъпи братя и сестри. Някои обвиняват църквата, че измислила правила и практики за поробване и приспиване на съзнанието на хората. Разбира се, имало папи и кардинали, които са злоупотребили с религията и са се възползвали от нея. Но това не означава, че те са измислили великите религиозни и морални закони. Те са ги получили в наследство от посветените, които са ги открили преди тях, изучавайки природата. Истинският морал и истинската религия не са човешки творения. Каквото посеете, това и ще пожените. Ако изучим в детайли този фундаментален закон, ако разширим неговия смисъл, значение, той ще се превърне в богата, дълбока система. Всяка съществена истина има своето приложение във всички сфери. В детайли този закон дава живот на цяла философска система. Ето защо сега религията изобилства от толкова много правила и предписания. Но в дъното, източника на тези правила, стои единствен закон – ще пожените само това, което сте посяли. Впоследствие към този закон са били прибавени и други, също толкова верни истинни закони, но те са само едно следствие, разширение на философската сфера. Например, думите на Исус. И както искате да правят човеците вам, така и вие правете тям. Със следствие на този закон. Пак Лука дава тази история, една събота, като нашата събота. Те ходят неговите ученици през нивата за по-направо. Житото е озряло, те късат зърна жито, стриват ги между шепите и ядат. А това е събота. И фарисеите, които наоколо гледат, следят какво правят, за да видят как нарушават закона, казват, ето, в събота, вижте какво правят вашите ученици. Те не си мият ръцете, нали, такива какви са, ядат и така нататък. И той им отговаря с няколко изречения. Едно от това е това. Както искате на вас да правят, така и ви и правете. Които отхвърлят тези фундаментални закони, се отдалечават все повече от истината. Душата им се разкъсват съмнение и несигурност и вечно нещо ги лашка насам натам. Истината обаче е много проста. Тя е тук пред очите им. Тогава защо съвременните мислители не искат да я признаят, а предлагат какви ли не измислени от тях теории, които не са в съзвучие с космичната разумност. Те вече не вярват, че съществува морал, в основата на който стоят законите на природата, следователно техните разсъждения са погрешни, а оттам и заключенията им са погрешни. И тези, които четат книгите им или станат техни последователи, повтарят всички тези грешки и изпадат в объркване, тревожност и тъмнина. Затова не бива да се гледат последно редактираните беседи, защото като се видят оригиналите, се вижда, че учителят е говорил съвсем това, което, нали, после са писали. Защото редактора влага своето разбиране в мислите на учителя, а това са несравними величини. Предупреждавам ви, скъпи братя и сестри, внимавайте!
Трябва да се научите да разсъждавате и преценявате правилно. Различаване, се казва. Ако нямате критерии, всеки може да ви подведе и да сгрешите. Питат ме сега. Ама в едната формула е единствено число, в другата формула е множествено число. Ми казвам, единственото число е сам когато го правиш. Как ще наредиш колектив от 100 души и всеки да се говори в единствено число? Това ще ни се смеят не само ангелите, но всички културни хора. Да, именно и така е. И твърдят, така е дадено. Ма така е дадено на някого, той го разпространява и всички казват, тъй каза учителя. Нали? По същата логика би трябвало евангелията да го пишат на арамейски, както е говорил Исус, защо всяка година библиите са различни. Редактират и редактират и се пишат верно и точно според оригинала. Според кой оригинал? Учителя казва, това са останали парцали от едно цяло. Бъдете бдителни, не се оставяйте на влиянието на помрачени човешки умове. Следвайте космичната разумност, която така чудно е подредила, организирала нещата. Дори човек да не вярва в Бога, не може да не признае, че в природата има ред и порядък, следователно разумност. Най-малко ако се спре на факта, че всяко семе произвежда подобно на себе си семена. Как да не види тогава, че това е дело на една разумност? Дори само наблюдавайки как действа този закон, той вече е принуден да промени мирогледа си. Една семка, нали, посаждаме, казва учителя, а израства голям дъб. И как е проектиран този дъб? В тази семка. Ето това е памет на природата. Човек може да не вярва в Бог, но не може да не вярва в това, че всяко семе, всеки зародиш се самовъзпроизвежда съвсем точно, независимо дали е растение, дърво, насекомо, животно, човек. Защото ако не е зранце, ще е зародиш, яйце. Този закон е абсолютен и той трябва да накара цялото човечество да се замисли. Може да си позволите да бъдете неблагодарни, несправедливи, жестоки, да упражнявате насилие, но само почакайте. Този закон рано или късно ще бъде приложен и във вашия живот. Например, имате дете или няколко деца. И тъй като приличат на вас, следователно вие ще сте първите, които ще пострадат чрез тях като отговор на собственото ви поведение. Дори Бог да не съществуваше, има космична разумност, непрекъснато получавате доказателства за това. Вие постъпвате както ви е угодно. Вярвате, че нищо не се регистрира, нищо не се записва. И че няма да бъдете наказани. Вярвайте каквото си искате, но космичната разумност вече всичко е записала. Така, във всяка мисъл, чувство, действие, вие слагате един зародиш, който расте. И ако сте проявили неблагодарност, несправедливост, жестокост, сте упражнили насилие. И така, мисълта на Михаил за днес съм я извадил, защото тя говори точно за това. Ако искате, оставете Библията, Евангелията, оставете пророците, църквите, храмовете, но приемете поне този закон, очевиден и неоспорим. Каквото посеете, това ще ожените. Който сее ветрове, жене бури, са казали също мъдреците, които добре са познавали нещата. Що се отнася до учените, мислителите, писателите, които искат да отрежат тази истина, е добре, те също ще бъдат притиснати във ъгъла и смачкани, но ще
не ще могат да избегнат последствията на своите действия и тогава ще разберат. Толкова са интелигентни, а не виждат онова, което е толкова просто. Ще ви кажа даже, че изхождайки от този закон, бихме могли да възстановим всички свещени книги по целия свят. Да, изхождайки единствено от този закон. Причинно-следствената връзка. Мнозина казват, очевидно Библията, Евангелието е написано какво ли не, само че наистина ли е вярно, че Бог съществува? Ще ви отговоря, не си блъскате главата дали Бог съществува или не, или даже дали Исус е съществувал или не. Дали Евангелията са автентични или не? Просто приемете този закон напълно достатъчен, за да възстанови всичко и да ви отведе до истината. Виждате колко е просто моето обяснение. Дори Бог да не съществуваше, щеше да е наложително човек да го измисли, космичния разум, да го създаде. Всъщност Волтер е казал това, но по други причини. Там е друга история, няма време да я разправям. И то само заради този закон щеше да е принуден да го създаде, да измисли Бога. Тогава, скъпи братя и сестри, защо да се оставяме да бъдем подведени от така наречените модерни мислители, които правят всичко на пух и прах? Е, добре, мен няма да ме подведете, защото истината, която съм видял, която съм познал, е наистина неоспорима, вечна и всички могат да я проверят. Казваше се по нашето атеистично време, колкото крачки прави науката напред, толкова крачки правил Бог назад. Това беше лозунга на атеистичните правителства. Само де тези модерни мислители никога не насочват хората към простите неща, които са тук, видими, осезаеми, а винаги ги въвличат в оригинални разсъждения и дискусии. Разбирате ли? Това, че те може да са в разрез с истината, няма значение. Докато са нещо ново, оригинално, всички са възхитени. Например, след като излязаха много астрологи, почнаха да излизат астрологи с нови открития. Зодиите били 13, не 12. Земята била плоска и така нататък. Интересни работи, нали? Но интересни като така приказки за деца с лоши последствия. Моралът е на реалност, скъпи братя и сестри, които не виждат това, все още обсъждат и спорят по въпроса за Бога, за този или онзи момент от теологията. Безполезно е да се спира и да се спори и дискутира. Достатъчно е да се знае, че всичко се записва. Всичко. Ако дървото успява да напише в семките си отличителните характеристики на своите плодове, цветове, размери, вкусове, аромати, защо и човек да не го може? А защо не и природата? Природата е успяла да запише всичко. Тук се вижда, че злосторника все повече си е притиснат. Има едно качество, наречено съвест, която се му разваля съня, кара го да се плаши, дали нещо няма следи от неговото престъпление и така. И всъщност му отравя живота. Паметта на природата. Природата притежава памет, която нищо не може да заличи. Толкова по-зле за онзи, който не взема под внимание тази памет. Тя денонощно записва цялата какофония, ужасните състояния, които човек носи. Един прекрасен ден той ще бъде смачкан, смазан, съсипан. Никой не може да избегне този закон, никой не е бил толкова могъщ, че да успее да му се изплъзне. Нито император, нито диктатор, никой. Всичко се записва в паметта на природата. Това беше прената картинка.
с неговата мисъл за днес. Така че внимавайте с това, което записвате във всеки момент. Всичко, което правите, което казвате, което мислите, което пожелавате, се записва дълбоко във вашите клетки и във вашите полета, добавям аз, и рано или късно в своя живот ще разберете оттам плодовете. Издигнатите духовни същества, учителите, като погледнат човека, виждат в неговата аура, неговото минало, какво е, що е, докъде е стигнал, и според това му дават правила за един съсед имам, който има психически заболявания, ходи при доктор Чаушев, Галя го му каза адреса, отиди и се върна разочарован. Бил лечител и какво? Нищо не ми дай. Викам, какво ти каза? Трябвало да ходя бос. Трябвало да пия гореща вода. Трябвало да ставам рано, да правя упражнения. Бабешки работи. Каза, това не е никакъв лечител. Ето, мнение, ниво на съзнание. Макар той всичко ти е казал. Нали? Ако хората бяха просветени разумни, ако бяха внимавали да не сеят, насаждат, разпространяват чрез мисли, чувства и действия тъмни, негативни, разрушителни семена, щяха да имат по-различна съдба. Не мислете, че на онези, които са добри, щедри, великодушни, им се отплащат винаги с зло, вместо с добро. Тези прибързани заключения това са пълни глупости, казвайки, правете добро, винаги ще ви се отплащат с зло. Нали, това оказват обикновено родителите, нали, когато почне да се отклонява детето от техните мерки. Това не е вярно. Доброто поражда винаги добро, злото винаги зло. Правете добро и то ще ви следва, дори и да не го искате. Сестра Милка Периклеева от Варна е много възмутена от това, че се мъкнат при учителя разни всякакви хора и му губят времето с глупости. Сега магарито ми се запъва, какво да правя? Учителя вика, ми няма да губиш. Другия не знам какво и цял ден от сутрин до вечер. Един ден тя станала рано в зори, отишла и с един бележник записвала при учителя какви хора отиват. Цял ден. Цял ден. И на заля слънце учителя приключва посещенията и отива директно при нея, пък тя мисли, че е скрита. Е, и какво записа? Учителю, възмутена съм. Как може да си губите времето с тези нищи хора? И той, и какво трябва да правя според тебе, Милка? Ами да се дигнете, да отидете в Българската академия на науките и там да дадете основите на вашето учение. И те ще почнат да разпространяват това учение по всички мас-медии и така, и така, и така, и така. Свърши ли, казва учителя. Какви хора ходят при лекара? Болни или здрави? Тя казва, болни. И какъв ще бъда аз лечител, ако им кажа на болните да се махат, а да ходя на здравите да проповядвам? Когато се служи с реклама, колкото и голяма да е тя, много бързо ще се обърне обратно. Направи, Милка, едно добро, иди си във Варна и го хвърли в морето, то ще те намери. Това е урока на учителя. Все още може да има хора, които се възползват от вашата доброта и злоупотребяват. Но ние трябва да имаме търпение, да продължаваме, защото рано или късно те ще бъдат наказани, потиснати, съсипани от по-силни и по-жестоки от тях. Нали? Силен, силен се намери по-силен. Едва тогава те ще разберат, ще се покаят, ще се върнат да поправят грешките си спрямо вас. Ето по този начин доброто дава плодове и дори двойно.
В тези случаи небето взема под внимание всички страдания, които сте понесли, правейки добро, както и всички нещастия, които незаслужено са ви връхлетели. То отчита всичко това и наградата е двойна. Един наш брат, посветен, брат казваше така. Когато си заминал този свят, няма да ме пита горе висшия, какви титли съм направил, какви работи съм направил, какво съм постигнал, какви награди съм получил. А ще пита какви страдания ти имаше на земята и как ги посрещна и как ги преодоля. Това е важното. Очевидно, правейки добро, човек често отначало се натъква на зло, но законът е неизменен. Един ден доброто ще се излее върху вас и даже ще вали без спир. Все още не познавате доброто, нямате представа докъде може да се разпростре нейното могъщество. Неговото могъщество да ви пази, закриля, лекува и просветява. Доброто е нечувана сила. Понеже не са били просветени, хората повтарят онова, което са чули, без да са го проверили. Направи добро, че да ти се отплатят с зло. Кучешка благодарност, се казва, нали? Очевидно в тази формула има частица истина. Намели сте взели да го обяснявате? Страданията, които Михаил е претърпял, дори в затвора се го вкарвали, за това, че разпространява религия, която не е регистрирана при папата. Там има протестантство, католицизъм и какво беше още. И казват, има и православие на изток, нали? Но какво е той сега? Какви сте формули, какви сте? И внедряват масоните веднага, а нашите българи от тук отиват да му пречат, както и да е. Продължавайте да правите добро и ще видите какво ще последва. Хората се нуждаят днес от истинско, неопровержимо знание, със здрава основа, до което всеки може да се докосне, което всеки може да провери. Низ истинско. Знанието, което ви носи, е именно такова. Това е моделът, там сме го качили. Глава на твоето слово е истината. Това е мото на школата на учителя. Защото евреите слагат мъдростта най-отгоре. А розенкройцерите също. А християните слагат любовта. Учителя, каза Галя, Удеве, истината е най-горе в школата на учителя. Айде, опитайте се да отречете, че ще поженете онова, което сте посели. Всички сте са убедени в истинността на този закон, но само на физически план. Не стигат по-далеч. Ако отидат по-далеч, по-високо, биха открили все същите закони. Същите съответствия, защото светът е едно цяло. На всички етажи, на всички нива откриваме все същите явления, същите закони под различна форма, която всеки път е все по-финна нагоре. Всичко, което е на земята, можем да открием и във водата. Пак четирите стихии. Всичко, което е във водата, можем да открием и във въздуха. И така нататък. Затова тук сме дали характеристиките, ключовите думи на четирите елемента или стихии, принципите на тяхната работа, темпераментите, на които отговарят. Тук флегматичният и меланхоличният трябва да са обратни според школата на учителя, а това е по Босковската школа, както и да е. Цветовете са верни и аз съм ги прикачил към сефирите.
На Земята, естествено, на Малкут е Земя. Въздухът е на Меркурий. Водата е на Венера. Венера, представителката на любовта. И огънят е при Тиферет. Нали? Това са четирите стихии. Ние трябва да се измъкнем от матрицата и да минем към огъня, за да бъдем да използваме неговата енергия. Значи различна плътност има от материята към огъня, от земята към огъня. Мисловният свят на човека, например, съответства на въздуха. Ето го въздуха, затова там във вход се изучава учението, затова Михаил е сложил горе книга във вход, което значи, че там се показва, се дава учението, интелектуалното, теорията, а практиката е в Нецах. И трябва двете да работят успоредно. Законите в психичния свят са същите като в природата. Земеделието ни учи, че ще поженим само онова, което сме посяли. Ние обаче трябва да отидем по-далече в света на мисълта, да открием и там същите закони. По закона на подобието можем цялата Вселена да изследваме по принципа на Хегел. Ако хората се въобразяват, че могат да си позволяват всичко и винаги да женат щастие, радост и мир, дори когато сеят насилие и жестоко злоба, те се заблуждават, това е невъзможно. Може би ще е необходимо някакво време, но и да не поникнат веднага тези семена, рано или късно ще поникнат. Нали? Излъгал, украл, никой не ма видя и се радва, обаче после... При някои растения това отнема няколко седмици да поникнат или няколко месеца, но са познати екзотични дървета, цветя, които цъфтят едва век след като са били посадени. Дървото на аспарух е още живо. На аспаруховия вал в аспарухово. По същия начин, ако сте достатъчно търпеливи, ще се убедите в последствията от собствените си действия. Трябва да живеем 120 години, казва учителя, в този цикъл всичко разбирате. Това, което ви казвам тук, е абсолютен закон. И така продължавайте да правите добро, да вярвате, да обичате. Не слушайте повече нищата си природа, която винаги иска само да взема, да заробва, да поглъща, а работете със своята висша природа, със слънчевата си природа, която само дава, която сияе, от която бликат лъчи, също като слънцето. Когато ви попитах, така, силата, литературата, това са най-силните книги, които убеждават читателя, малки са, особено на Джеймс Ален, книжката, Сава Калименов е издаваше. Всеки ред е, как да кажа, нещо, което събужда нещо в нас, което ни трансформира. Силата на мисълта на Михаил също в унисон. Като ви попитах пред няколко дни защо лицето на Слънцето е толкова сияйно, въпросът ми ви изненада. В школата, в която съм получил своето обучение, знае се коя е школата, ни учиха така. Лицето на Слънцето сияе, защото то винаги мисли как да дава, да подкрепе, да оживотворява, топли, възкресява. Като видя лицето на някого да просветне, си казвам, той планира нещо прекрасно, великолепно. Дори и да не ми говори за това, аз сам се досещам. И кой ми научи да отгадвам? Слънце.
Ако видя нечие лице да помръква, да потъмнява, си казвам, този тук планира нещо нечисто. И това е истина. Ще кажете, че това не е нещо, което се преподава в университетите. Възможно е, но за мен това няма никакво значение. Ако учените все още не са достигнали до тези изводи, един ден ще стигнат. А моите изводи и заключения са абсолютно верни и истинни. Истината. Ако лицето на един човек не сияе като слънцето, това означава, че доброто, което е замислил, не е чак толкова велико, че да озари лицето му с такава светлина. Нали се казва, светна ми в мисълта. Докато светлината на слънцето е пропорционална. Ето сега ще ви представя моите уравнения. Светлината на слънцето е право пропорционална на интензитета на неговата любов и неговата мъдрост. Уравнението на брат Михаил. Нека математиците да направят изчисления. И така не се безпокойте, скъпи братя и сестри. Ще има нови формули, нови открития, нови истини. И по този начин ще бъде написан третият завет. Бонфен, 3 август 1968 година. Тук тази картина има текст да не се противодейства срещу омразата, защото тя ще се върне като бумеранг върху него. И когато говориш срещу омразата, ти й даваш повече сила. Мисли само за любовта и остави омразата и така нататък. Това е което беше от мен. Благодаря ви за вниманието. Прекрасно беше. Чичика, 5 минути. Само 5.